За да не се ходи за всяко вещество до магазина, както питах оная даскалица, къде превъртеха нещо, че видите явно. За да не се ходи за всяко вещество до магазина, трябва да се разглежда науката физико-химия. Да, те ги разделят абстрактно, за да може да те пращат до магазина и там да си регистриран като ползвател на такива вещества, примерно. Докато иначе може да си ги добиеш сам. Все едно може да те пишат и терорист, като си примерно просветен. Само не знам техната челят навързана, как не са терористи, като могат да смачкат всеки, дето знаят тия просвети. За да не се ходи до магазина за химичните вещества, науката трябва да е физико-химия. А те разделят химия отделно и те дундуркат на магазините. Малко една година след това отговора ми беше по физика. В 8 клас беше сервиран как не се ходи по магазините. Обаче она беше в 7 клас, дето ме изпрецака. Тя после не ми писа лоша оценка, защото имах добри оценки по това предмета. На мен това ме ядоса много, че гадината ми скочи на оценките, които бях изкарал допреди това. Като види, че знаеш повече, видиш как отмъщава. Вместо да пише забележка, даже нещо или такова, тя не можеше да напише забележка, защото става въпрос за познание. Отказа нашата. Не знам каква ченге да нарека комунистка да наречеш. Не съм видял да изповядва някакви по-такива. Тогава всеки трябваше да бъде комунист. Да става въпрос, после отговор го имаше сервиран, те смениха учебниците. Аз пък преминах в гимназията, обаче учебника получен, изпратен с учебника в гимназията, все едно за другото училище. Взех си го просто, получавахме учебниците, някои беха нови, някои беха стари, моя беше запазен. И след това в гимназията стават промените, учебниците сменени, разбираш ли, глупости там, механики, такива простоти, механика, няма квантова механика, която е реалната и дава свободната енергия. Другата разглежда простоти там, задачки, закачки, тяло това, тяло онова, тяло лакатуши, тяло се изкачва, тяло слиза. Глупости на търкалета, смяташ едно и също нещо, уравновесяваш везните и квантовата физика заминава. А тия машини са пак на база квантова физика. Те нали ви като ние квантова енергетика, реална физика, квантова механика.